Най-изгодното предложение, което предлага Security for Life, това е пакет. Пакет, който има 4 камери, 1 DVR и хард диск. Хард диска е на 1 терабайт. Камерите са по 2 мегапиксела, такива булетни камери, които се слагат навън. Тази 2 мегапикселова камера на Dahua има също широк ъгъл на обхват, нощно виждане до 20 метра, също така и твърд диск, за който ви споменах, е на 1 терабайт. Това ще ви пази записа за около 1 месец. И за последно обещавам, този уникален комплект може да го купите на нашия сайт Security for Life за 446,89 лева. За да може да го използвате, обаче ще ви трябва едно приложение, което се казва DMSS. На сайта ни в раздел Software може да го свалите безплатно. Ако имате някакви